Здравейте, хора! Днес ще направим едно видео, което е по български и което е по роднознание. Ето тук долу ми излезна за природните бедствия. Може да пуснем урока. Нека го Всичко чуем. знам. Сега пък какво си измислил? Да няма да валят кюфтета от небето. Като в онзи филм "Облачно с кюфтета". Не, днес ще си говорим за природните бедствия. Какво е природно бедствие, всичко знам. Това е инцидент, който е предизвикан от природата, а не от човека. Силните дъждове, ветровете и разместването на земята водят до природни бедствия. Какви могат да бъдат природните бедствия в България? В България е възможно да се случат земетресения, бури, горски пожари, наводнения. Вие трябва да знаете какво трябва да правите при всяко едно от тях. Най-важното е да останете спокойни и да не се страхувате. После действате. Да вземем земята. Покажете ми земното кълбо. Земята е обвита от земна кора. Тази кора се състои от много пластове. Все едно е палачинкова торта. Когато палачинките на тортата се разместят, става земетресение. Тогава усещате как земята се люлее и предметите се движат и падат. Земетресението може да предизвика разрушение на сгради, напукване на пътя, свлачища, експлозии, пожари, зависи от неговата сила. Сега ще ви нарисувам стая, която ще разклатя, но не се плашете, това е опитна машина за космонавти и други изобретения. Искам да ви покажа какво да правите при земетресение. Всичко знам. Бъдете спокойни. Сега, за да не падне някой предмет на главата ви, трябва да се скриете под масата, а най-добре под касата на вратата. Там трябва да изчакате да свърши земетресението. Не може ли да слезем по стълбите и да излезем от тук? Не, в никакъв случай не слизайте по стълбите, не излизайте на терасата и не се качвайте в асансьора, защото е много опасно. Изчакайте да свърши земетресението и излезте, защото често то се повтаря, но по-леко. Ами ако сме навън, когато то започне? Тогава не заставайте до сгради или дървета, за да не падне нещо и да стане инцидент. Ако някой е ранен и има нужда от помощ, се обадете на телефонът за спешни случаи 112. Хайде сме в другата стая. Тук започва природното бедствие наводнение. То се случва, когато има много дъждове и реките преливат. Те излизат от своите корита и заливат села и градове. За целта се строят бентове от... От бобрите ли? Май от мармотите. Не, бентове от бетон се строят от хората, за да не стане наводнението. В опитната стая има вода, но все още не е много. Трябва да излезете навън или да се качите на по-горен етаж или на покрива на къщата, ако водата бързо се покачи. Вземете си телефоните с вас и се обадете на спешен номер 112. Тук сме! Ако има буря... Нещо заби. Най-добре е да си останете вкъщи и да не излизате. А ако бурята ви хване навън, на път за вкъщи или другаде, ако може, се скрийте в някой вход или магазин. Само не заставайте под дърво или електрически стълб. Защо? Защото може да падне светкавица върху вас и да ви изпържи. Ама че гадно пострадване. Доста неприятно. Тези светкавици предизвикват пожари в гората, като ударят някое дърво там, а също и силното слънце лятото запалва сухата трева в гората и хоп, става пожара, който много трудно се гаси. Това не спира да забива хора. Ще изчакаме малко и ще... Или изчакайте. И ще има част 2 и ако искате за част 2, абонирайте се за канала и чао от мен.